Здрасти! Здравейте! Добър ден! Добре, на теб какво отговоря да се сложи? Можеш ли да обясниш на къде сме тръгнали? Предвид многото хора, които с обожание ни гледат и ни свиркат така галантно. Това не трябва да ви навежда на мисълта, че ние сме тук по работа. Ние просто минаваме от тук. Имаме към нашата цел Ринг Мол или още Икеа за хотос. Ще стигнем след колко километра викаш? Къде 8? Да. Къде 8? Добър ден! Добър ден! Къде сме? И в момента сме в Икеа. Икеа. Стара Загора в Икеа. Икеа. Мисля, че Бер Грилс не може да сравнява с нас. Правилно е. Този хот-дог Нашите знания за оцеляването. струваше с пътя на тук. Да, все сме добили цели. Крайната цел е стигната. Айде кажете здрасти. Не слуша, не слуша. Вкусно ли? Свиня. Кажете здравейте на камерата. Здрасти. Сърдит, няма да ме гледаш. Няма да ме гледаш. Добре, ни си ли? Здравей, какво правиш? Гледам те как лежиш, няма ли да спиш? Ден втори. Добър ден! Добър ден. Сега какво ще правим? Денят е много добър. Сега ще правим първата ни репетиция, която всъщност е най-важна, защото после ще репетираме само по един-два пъти и няма да е толкова важно, и толкова бързо, и толкова интересно, и толкова качествено, всъщност ще е много бързо. Не мога да говоря и важното е, че ден не си има рожден ден. Правилно. Как си? Супер съм. Я да го изтъп! Да, много здрав. Носи по инструмент в ръка. Цели 3 инструмента. Ау. Нали? Както е, Следващите на модния подиум. Ай, стили! Браво! Ти можеш! Давай! Тако. Добър ден! Дей! Ето го и шефа. Боса на мафията. Минава тещо. Дан Корлеоне! Ti gano le čudo goljamo gano gančicele. Ti gano le čudo goljamo gano gančicele. Bravo! Браво! Що се нагърчили, бе? Хайде беги, щипки малко. Професионален масаж. Мимс. Много съм доволна. Клиенти момче. Сифилис. Добър ден. Значи много сме изгорени, много сме спили, не се предаваме и продължаваме да Какво правиш, бе? Аз ли бе? Не, Николчето гледа. Какво те е дал?